Аз български обичам и парите не ми стигат. Daydream, I fell asleep amid the flowers for a couple of hours on a beautiful day. Daydream, I dream of you amid the flowers for a couple of hours. Such a beautiful day. Някои социолози казват, че 65% от българите били ксенофоби. Истинските ксенофоби обаче живеят в гетата. Hayır Hitlerli, asıl kazan Hitler. Трябва да правиме само едно липсва. Само едно липсва. Да ми дават власт на мене и аз да направя българите само сапун. Seht ihr mich? Versteht ihr mich? Fühlt ihr mich? Hört ihr mich? Könnt ihr mich hören? Könnt ihr mich sehen? Ромите в Столюпиново се обиждат, като ги наричат цигани. Те твърдят, че са турци. Емисари на ДПС от години наливат масло в огъня и се опитват да спечелят сърцата на ромите, като им казват, че циганите са кюсета, а турците имат мустаци. Тоест, според расовата теория на неосъзнатите ксенофоби от Столюпиново, да си циганин е срамно. И за да се избавиш от този срамен факт, трябва да си пуснеш брада или мустак. Окосмяването на лицето е визитна картичка за правото да бъдеш човек първо качество под закрилата на ДПС. И казваш, че сме цигани. Той е циганин, се личи кой е цигани и кой е турче. Ама да ви кажа, то да си циган не е лошо. Не е лошо. Ама обаче аз имам мустак. Мустак имам. И работя в турска бригада, работих. Значи си ме турчен. Искаш да кажеш, че турците имат мустаци, циганите не. Нямат, да. Циганите са кюсе. Да, аз имам мустак. Аз имам мустак, всичко си имам. Безразборното правене на деца, жителите на Столюпиново обясняват с скуката и безработицата. Те твърдят, че са гладни, но имат бирени шкембета. Нямат пари за ток, казват, че се хранят само с хляб и мляко, но имат сили да правят секс по няколко пъти на ден. От събуждането сутринта, като го дигам до обяд, не го свалям. Хората като нямат работа, върват да се чукат, бат. И така е. Сега аз съм 66 члено семейство, имам 4 деца. И жена и аз съм безработен. Сто ще получаваме, знаеш колко пари? 45 лева помощ. Ай това и да направим чакия ли, или да се храним ли семейството ли? Или да не убиваме ли, да не крадеме ли? То ли да плащаме или наеме да плащаме?